И какво става, хора? Здравейте на всички и добре дошли в моето второ видео за днеска. Както ви обещах, ще снимам днеска по-късно и ето, че точно това се случва. Някой се отписа от моя канал, не видях кой има, не ме интересува чак толкова, но пък сега да ви кажа относно отпуската. Други ден пътувам за Кил, като ще остана там до 4 или 5 януари, вие знаете как е. Ще си изкараме много добре, ще ходим на коледни пазари, ще купя всичко необходимо за бъдни вечер, за Коледа и Нова година. Се надяваме да си изкараме празниците с много здраве, щастие и късмет. Същото пожелавам и на вас. И да ви кажа, всеки, който е ходил в Германия, я на почивка, я на работа или да живее там, би свикнал с такава обстановка и с възможно някои забележителности, които сме виждали, като например Берлинската стена в Берлин, където се снимах преди 8 години. Знаете, че Берлин е точно с това известен с Берлинската стена. Да. И да ви кажа, градове като Киел, като Берлин, като Брауншвайг и Зимерберг, който е разположен между Германия и малка част от Австрия, там също е най-хубаво, само че в Зимерберг има поне 30 см сняг, защото там е по-студено, пък и в Алпите. Сега по същество. Благодаря, че изгледахте предното ми видео и разбрахте колко е хубаво. И това е причина да снимам днеска още веднъж, за да ви кажа едно хубаво топло посрещане на празниците и да се надяваме, че другата година ще бъде по-спокойна, по-хубава, по-уравновесена и дето се вика крепко здраве, хубави емоции, нови приятели, да забравим за старите. Не, шегувам се, разбира се. Няма да забравим за старите. Но да ви кажа, аз си намерих нови приятели сред жилището, имаме вече и нови съквартиранти и се надяваме да дойдат все още по-нови и по-отговорни. Такива като мен, разбира се. Да бъдат и с добри сърца също като мен и общо взето да сме живи и здрави. Това е най-важното, защото, както каза един мой приятел, трябва да сме духовни и да вярваме в бъдещето. Аз също вярвам в бъдещето и знам, че всичко ще се увенчае с успех. Останаха 23 дни до изпращането на тази година и посрещането на новата, след като изтече моята коледна и новогодишна отпуска, ще планирам за следващата година каквато е отпуската. Аз вече знам част от нея, но все пак трябва да я планирам добре, за да може другото лято да се видим в Бургас, ако случайно дойда, разбира се, защото аз все пак ви обещах. И дори да не дойда, все пак дори тялом или духом винаги присъствам в мястото, където съм израснал и хората, които обичам. И да ви кажа, благодаря, че изгледахте и предното видео. Чашката, която ви показах в предното клипче, наистина е много хубава. В нея мога да си сипвам кола, мога да си сипвам кафе, всичко каквото ми се пие. А който не е видял, да я покажа пак. Чакайте за момент. Ето тази чаша. Тя е за кафе, за безалкохолно, за всичко, каквото е нужно. Вчера я получих. Благодаря за този хубав подарък. Аз в началото не очаквах, че ще ми подарят чаша. Сега искам да ви покажа нещо друго. Всеки, който е ходил в Германия и е посетил Нето, ако иска нещо да купи, трябва... Ето тези етикети означават, че трябва да приспаднат от оригиналната цена. Ако искате нещо да купите от Нето, трябва да залепите етикета върху стоката, която искате да купите и след като я маркират, трябва да приспаднат 5, 10 или 15% от оригиналната цена. Това е видеото. Ако ви хареса, дайте палец нагоре
и се абонирайте за канала, за да получавате известия, когато кача ново видео. Ще се видим пак. Не знам след колко време ще кача ново видео, но изгледайте това до край и не забравяйте, че ви обичам. Абонирайте се за канала и до скоро. Чао!